Кой е като Бог? Враг човек е посял плявата. Светият Дух сее житото, безсмъртието. Ако посееш нетление, ще пожънеш нетление. Къде е ковчегът Ноев на водата или ковчегът кивотът на силата, освен самият Него? Той е, който избави от робството и дарява свободата. Ако някой е прекъснал пъпната си връв, изкрящият от светлина диамант, ковчежето на силата, блестящо като златно слънце, откриващо най-слънчевият хоризонт, като светлини, падащи върху спокойни води. Всичките изригнали в теб, остави се в ръцете на Исус. Той с радост те поема на плещите си, за да те върне пак там, в Неговия дом, в твоят бащин дом. Как искам да съм дете на 3-4 годинки и от теб да тръгна, от истинската си майка, от истинския си баща, от истинският си години, от теб, Отче мой. От мига, в който те познах, всички земни скали се разпукаха, всички звезди, всички луни, всички слънца човешки паднаха, всички кумири човешки, вери и богове, всички надежди, всички любови, всички светлини човешки рухнаха. Сълзите ми, че не мога да се доближа и налакат до теб. Тогава столистната роза изля нектара си и се роди сладководният извор от самият теб, Отче на славата. Слава на теб, благодатни мой Боже! Слънцето ги покори. Няма звезди, луни и слънца, кумири човешки, където безсмъртното е. Аз искам в моята любов да няма посредник. И в живота е така. Посредник значи прелюбодейство, предателство на любовта, изневяра, да считам някого за по-достоен от теб, та той да ми разказва за теб, а не ти самият за себе си. Но аз те обичам, затова се доверявам единствено на тебе, Боже, и желая да се слея с вечността, за да ме изваеш такава, каквато ме искаш. За мен ти си единственият Отец, Създател и Баща. Татко, папа ще те наричат децата бъдещи в молитвите си. Единственият владика, държащият света в ръцете си. Единственият пастир, учител и рави. Единственият Спасител е този, който носи цялото твое наследство, Сина, Светият ти Дух. Отец е обединението, Отец е най-съвършеното в единия Дух. Детенцето се ражда от майка си и баща си, от Бог. Откъде тръгва и къде се връща човек? Винаги към своя дом. Мъдростта на Словото. Словото се гъне по моето тяло и ме вдъхновява. Твоята благословия вдъхновява моята за теб. Няма да ми стигнат всички думи за любовта, защото аз знам само тези, които казват: възможна е любовта, възможно е доброто, вярата в Бог,
като извора на любовта и доброто, възхвалата и в думи и в дела, на красота и човечност. Хора като песен на слави, понякога с бедни думи, но с чисти души, остават в Твоята божествена съкровищница, в края на бялата стълба, наречена небе. Достоинство. Ще се разпна, ще победя света в себе си. Разбойникът на кръста имаше честност, човещината на справедлив човек, защото каза: ние справедливо се разпваме, но защо този праведник да се разпва с нас? Защо праведник да отива при роби, в които е смъртта, и да страда в плътското им тяло? Знам, Исусе, че от създаването на човечеството си се обрекал в жертва, жертвува живота си, за да живеем ние, да се родим отгоре, от вода и дух. Но толкова ли е трудно да вършим добро, да сме едно с Бог по Твоя закон и да вярваме в Създателя си до последният си дъх, за да не се радваме на Твоята жертва, а ние да жертвуваме от себе си за хората и накрая да ни благословиш заслужено. Робство и свобода. Робинята вярваше, че като вземе ризата на Йосиф, ще се съедини с Бога. Насилниците разкъсаха ризата на Христос. Мария видя празният гроб на човечеството, в който го нямаше тялото на Исус, вечният живот, а само плащеницата свита въгъла, и ангелът каза на жените: защо търсите живият между мъртвите? В началото помисли, че е градинарят Бог, но като се обърна назад си спомни как Исус уми нозете, благоуханието на миро, и той й каза: още не съм се възнесъл от Твоето тяло, не ме докосвай, не ме ограничавай в сетивата си, плътта. Спомни си милостта на Исуса, Неговата доброта. Не само външното, плащеницата е важна, нито яденето и пиенето, колко ще вземем от трапезата на Господаря, макар че Ти, Господи, всичко даваш, за да има мир. Но милосърдието и добротата, чистата любов. Дай ми чиста любов към Теб и към хората, Господи. Друг дар не искам. Външно от Теб няма да се откажа, но вътре в душата кажи ми каква съм. Дали за всеки думата ми е радост моя? И за убиеца казвам просто: той се различава по това, че има по-малко светлина от другите. Помъдрях, Отче. Няма нищо по-лесно от това да обичаш и да прощаваш.